Това е сирийският град Алепо, но той е такъв, запечатан само в кадрите и спомените на хората. Сега Алепо е неузнаваем заради опустошителната нестихваща война, която до момента взе над половин милион жертви, а милиони потърсиха убежище в други държави, за да намерят спасение. Пътят на бягството е опасен и неизвестен, но единствен за тях. Яхия Хомси също е тръгнал по него. Много млади момчета избягаха от Сирия, защото трябва да влязат в казарма. Напускат родината си не защото не искат да изпълнят гражданския си дълг, а защото не знаят дали ще останат живи. Днес Яхия Хомси живее спокойно в Стара Загора. И затова реших с много приятели да избягаме от там. По-добре, защото много лошо това нещо. Преди да почват войната, на всеки човек има някакви мечти там, в смисъл работи или учи. Аз бях в университет първата година и като почват войната, имам планове напред, в смисъл на 5 години напред. Искам да ги оправя така. То всичките хора почват и така, в смисъл гледат напред малко, разбираш ли. И беше ми много хубаво, всичко стигна както искам, леко по леко, ама стигна, ама като почва тази война, ми изведнъж всичко загуби. Е, айде отново. Нямам толкова хубави спомени. Щом избягам там, бях на 22 или 21, то най-хубавите ми години ги загуби. В Сирия е толкова страшно, че Яхия не може да го опише с думи, а и не мисли, че който не е видял войната, може да разбере какво точно се случва. То е много лошо, как да те обяснява? Щом не си там, както в смисъл няма как да те обяснява, защото нещо много лошо. Яхия тръгва към неизвестното, търсейки спасение. Първо от Алепо, от мой град и в Турция. И след Турция, крайня на Турция към Едерна, оттам влизах в България. Плуваме първо и след това влизаме в България. Не знам какъв път хващаме оттам, от Едерна, май влизаме в Гърция и след това в България. Беше много труден път, да. Даже има много хора починат на пъти, разбираш ли, като загубят къде са, без GPS, без телефон и така и починат. Помогнали са му каналджии срещу подобаващо заплащане? Те взимат пари, разбираш ли. Те мислят като работа. Свършат работа както трябва. Аз му дадах пари, заради да стигна до България. Той свърши работа и това. Влизайки в България, Яхия търси полицаи, за да го заловят, защото дни наред е бил без храна и без вода. Търси чрез тях спасение. Аз търся полиция да ме хващат, разбираш ли? Защото бях много гладен, само искам вода, искам нищо, разбираш ли? И на първия човек говорих с него на английски и викам, моля се, някой полиц звъни да ме хващат, защото няма как да държи повече. 2 дена загубихме там на пътя и без вода, без храна, без така. И той беше много добре, вика, добре моето момче, той ми дадах вода, дадах ми храна. Той беше българин, разбираш ли? Това първата среща с него беше, с един българин. Беше малко голям, вече вика, бочива и тука малко, аз сега ще извикам полиция да ти взимат. И идват полицията и държат нас много добре. Той вика, добре дошли, welcome до България. Аз така гледам, викам, нали тук добре хора или не. А като срещах, нали, с мен много добър беше един полицай и вика, какво слушва, откъде сте, така, аз викам, не разбирам, искам някой арабен да говори с мен на арабски. И малко по малко оправихме. След това Яхия Хомси е бил настанен в бежанския лагер в Харманли, където е пребивавал 14 дни, за да получи документи. Една година е живял в София и е работил в магазините на чичо си, който има търговски обекти и в Стара Загора. От няколко години младият мъж активно се грижи за тях. Имам работа, има доста приятели. Нали ти каза, аз съм този човек, дето имам контакт с хората, обичам да говоря с хора така. И познавах доста приятели и постоянно ми покана, айде да слизаме на кафе, айде на дискотека, да се пираме, да... Така, разбираш, всичките български много са добри. Моите хора, до сега не съм срещах с някой лош.
то всички ти добри. Може, защото ние добри хора, затова виждам всички добри. Да. Аз много радвам, както го видях. Все едно видях брат ми. И го приемам като брат ми. И както почна да работи в София, аз ходях в София само да го видя. И той беше с другия братчет, не беше сам. И след това аз го видях тук в Стара Загора. Да почнем да работим заедно. Да бъдем винаги заедно тук. Ях е открил своя втори дом в България и пред него не стои избор да отиде в друга държава. Като дойдах тук, почвам нов живот, абсолютно всичко ново, нови хора, нов живот и вече нямам сила да почвам още нов живот. Ми стига ми това. Тук му харесва и тук ще живее. Яхия е опознал благодарение на българските си приятели, празниците и трапезните традиции. Вечер, малко салата с ракия и нарахат. Без 100 грама ракия. В ограниченото си свободно време Яхи обича да готви, да ходи на фитнес и да играе футбол. Щастлив е, че живее в спокойна и мирна страна, благодарен е, че има много български приятели и вярва в доброто.